Александър? Господин Александров? Моля, заповядайте. Моля за документите. Моля да подпишете договорите тук. И още нещо. Мобилният телефон. Знаете, че не са позволени. Да. Да, разбира се. Господин Александров? Да. По това време не трябваше ли да сте на вечеря? Да. А къде е ресторанта? Моля, заповядайте. Добър вечер, господин Александров. Това е вашата маса. Номер 17. Моля, заповядайте. Сигурен ли сте, там вече стои? Тя също е гост на хотела, като вас и като всички други тук. Сервитьор. Добър вечер, господин Александров. Добър вечер. За мен обичайното за вечерта. Благодаря. А какво е обичайното, господин 17? Тъжно пиле с зеленчуци или кокошка забутана в стая? Ти що ме издаде?
Заповядайте. Благодаря. Заповядайте. Благодаря. Хапа. Заради теб се е убили. Не е ли познал? Малко по-различно, ама тя е. Нямаш никакво уважение към живота. А ти? Върви да имаш. Не ти се сърди за кокошката. Просто се опитах да я спася. Мислиш ли, че помагаш на някого, като го отклоняваш от предопределеността? Кой решава каква тя? Природата. Не е нужно да нарушаваме реда на нещата. Аз нямам време за това. Значи твоята е да бъдеш тук.
Искаш ли да играем на прасе? Не. Ако искаш. Не очаквах да те видя тук. Да не би целесъобразният ти принцип да се е разсеял. А ти? Да не би наблизо да има някоя кокошка, която да спасяваш? Не съм дошла тук за това. А ти? Разбрах, че си замесен в онзи фалит от преди няколко месеца. Това беше последното нещо. По-скоро мога да кажа, че безкрайната повторяемост ме вкара във вечност, която не мога да понася. А ти? Защо си тук? Дълго време бях с един човек. Оставих го за друг. После исках да се върна, но беше прекалено късно. Какъв беше другия? Ще го кажа така, че да ме разбереш. Беше като невъзможна случайност в геометрична прогресия. Thank you.
Добро утро, господин Александров. Добро утро. Какво ще желаете? Днес имам апетит. Гладен съм. Бих взел нещо без месо. Добре. Да речем плодове. Плодове? Да. Чудесно. Прощавайте. Момичето от номер 18 обикновено слиза за закуска, нали? Да, но днес вие няма. Още нещо. Не, благодаря. Къде е Моника? Не знам. Стави номер 18. Къде мога да намеря? Госпожа се напусна тази сутрин. Как така? Само с тази информация разполагам. Напълно си сигурен? Напълно, господине. Госпожицата освободи стаята си тази сутрин. Не ви вярвам. Изобщо, законен ли е този хотел? Интересно, какво биха казали властите, когато разберат... Господин Александров, тук всеки идва по собствено желание. Помислете си много добре за момента, в който сте прочел писмото, и сте се решил на подобна... Аз дойдох тук със съвсем ясен въпрос. Жената, която така живо ви вълнува, подписа същия договор като вас. Останалото е работа на хотела.
Наред ли? Какво стана? Аз просто си смених стаята! Какво? Просто си смених стаята! Ние решихме да напуснем хотела. Да напуснете? Да. И госпожицата? Да. Да, и госпожицата, и двамата. И двамата. И двамата. Обаче има малък проблем. Тези пари, които ви преведох, всъщност бяха последните ми пари. И аз много разчитам да... Всъщност, ние никога не таксуваме услуги, които не сте заложили. Много ви благодаря. Много. И моите пари също. Разбира се. Сигурно трябва да ме поздравиш за добрата работа. И то сравнително бързо. Ще ти го отчета. Жалко наистина. Той ми харесваше. Премахваме ги точно, когато си възвърнат вкуса към живота. Превел съм ти хонорара. Това е малък бонус.